Засилени проверки започна Европейската мрежа на службите на пътна полиция. Акциите се провеждат на територията на всички държави членки на Европейския съюз, като се следи за използването на обезопасителен колан в автомобилите и на каска при мотористите, както от водачите, така и от пътниците. Операцията е организирана от ИСПО и ще продължи до 19 март. Ако водачът си е поставил колана, а пасажера не, на пасажера ще му се издаде документ, глоба, както и на водача, заради това, че не е спазил условието да го накара да си сложи обезопасителен. По време на проверката не липсваха и нарушители. За мен използват на предпозен план, ще ви дойде съставен акт. Добре, окей. Заповядайте тези документи си ги преведете и изчакайте си в автомобила, като станаме готови, ще ви повикаме. Господин Стефанов, да ви запозна с текстовата част на акта. Мои данни, данни на колегата, ваши данни по лична карта. Град София, по булевард Климент Охридски се движите. С посока от 8 декември към околовръстен път, управлявате личния си лек автомобил, без поставен обезопасителен колан, с който оборудван автомобил. Основната цел на проверките е да въздейства върху поведението на водачите и пътниците в моторните превозни средства и на мотоциклети. Пътните полицаи припомнят колко е важно да използват предпазни колани, системи и каски при пътуване, които предпазват от сериозно увреждане или дори смърт при пътен инцидент.